Здравей, България! Колко дълги може да са понякога едни 6 минути? Оказва се, че 6 минути трае възможността за тези, които нямат приятел или гадже. Има такова нещо на лов за гаджета. Speed dating се нарича. Организират се срещи с едно сериозно количество хора по 6 минути, за да се види има ли химия между тези хора или няма да стане работата. Това не знам от колко време съществува. Мира Бенатова е в студиото и ще ни разкаже за този интересен начин хората да си намерят половинка, дали катастрофират или напротив, голяма част от тях се улучват. Speed dating носи. Добре дошла. Името. Добре дошла. Да кажа, че по-бърза среща съм тук, а не че съм си намерила гадже, така на бърза среща. За 6 минути. За 6 минути, въпреки че 6 минути мога да са много дълго време, когато нямаш какво си кажеш с човек от срещата. Повод аз да съм тук не е някаква добра новина или лоша. Това, че решихме да направим репортаж за този начин да си търсиш партньор, най-общо казано, да не го елементаризираме. Не просто репортаж, а ти влезе в ролята на човек, който се опитва за 6 минути да намери химия. Да, значи там не знам дали са точно хора, които търсят химия. Там са хора, може които... Може и физика. Там са хора, които смятат, че знаят точно какво искат рационално и търсят да отметнат това, което са си набелязали в главата, че е техния модел. В общи линии двете страни са така подготвени, подковани схематично с качествата, които трябва да притежава партньор от срещата. Имам един такъв въпрос. Как не те разпознаха? Защото ти за целите на репортажа си седнала там на столчето. Аз бях от страна на жените. Разбира се, оператора се пусна при да пробва партньорки, партньорка дали ще си намери евентуално. Но това беше с оговорка с организаторите, защото по принцип там човек трябва да бъде със своето име. За мен направиха компромис, така че не се представих с моето име, с псевдоним. И ме допуснаха, за да мога да видя как протичат тези срещи. Не ме разпознаха, защото първо се бях постарала до някаква степен, от друга страна аз с изненада установих, че много голяма част от мъжете, които сядат на такива срещи, въобще не гледат кой седи срещу тях. Те сядат, даже имаше един такъв, който си беше подготвил CV. И се представя. Той не те поглежда и само подава лището, заповядай, нали? Така че да ме познае, как да ме познае, като не ме вижда. Попаднала се много учен, който се казал, не ме интересува кой от среща ми, аз искам да се представя. Много хора са така. Повечето са така. И всъщност това да побързаш да се представиш е някакъв вид защитна реакция. Просто това по този начин криеш притеснението си. Когато започнеш бързо да говориш, бързо да се представиш и се казва, че всъщност хората много трудно умеят да общуват. И повечето от тези, които застанаха срещу мен, бяха успешни в своите професии и по някакъв начин усъкътени от към личен контакт. Питат, от време на време питат. Слушаш ли ме? Питат с какво се занимаваш. Ще ви разкажа повече, ако искате след видео. След видеото да го видим. Това не е парад на красотата. Животът е парад на красотата. Момиченца, които целуват жаби, за да се превърнат в теб. Онколог съм. Аз съм диагностик. Нали всички лекари го правят? Да, но те не могат да танцуват като мен. Дори и доктор Хаус си търси половинка. Купитала и по новия начин с така наречените организирани бързи срещи. Не искам деца. Преглед. Мисля да мина от къ към дъ. Преглед за Даун. И съм запалена по Бога. Първо в Штатите, а вече и в България, има организирани срещи, на които може да намерите мечтания партньор. За един час се запознавате с 10 души, които иначе може би не бихте срещнали никога. Тези срещи са контролирани, подбора е по възраст и се плаща за участието. Във времето на нашите баби и прабаби, как са се запознавали хората? Отивали са на хорото, където са се гледали, са се запознавали и химията работила. Сега в ролята на хорото са нашите, да речем, бързи срещи. Кандидатите за оглед се представят с истинските си имена и е задължително да не са женени. Добре дошли.
на спид-дейтинга. Срещите са по 6 минути, започват с звънче, завършват с звънче. Дамите седят на масите, ние се движим по възходящ ред. В това картонче най-отдолу трябва да запишете имената на жените, с които бихте искали да се срещате повторно. И това е. След малко ви настаняваме и започваме. Ей, Жоро, стани. Здрасти. Как си? Някога преснена? Да. Английски думаш? Виктория. Много красиво име. На тези бързи срещи ходят повече програмисти, а от жени юристи. Не те кефят хората? Хващам някакви улички и се губя. Аз мисля, че 6 минути са прекалено достатъчно, за да опознаеш човека от среща, стига той да е открит. Аз съм шоколадиер. Личи си по-ханшеви. Знаем, като тръгнем с голямата кошница, с очакване, разочарованията са почти сигурни. Реално имаш 3 минути да кажеш и 3 минути да разбереш. Понякога обаче, ако е неподходящ, може да се окаже, че твърде много. Вие какво казвате? Сядате и... В повечето случаи поздравявам. По всяко време на денонощието, добро утро. Имам немалък опит онлайн. Там се губи страшно много време. Докато това е много по-удобния начин да се видиш и то не с един, а с средно между 10 и 12 души на вечер. Да имаш и избор някакъв. Имате ли усещане, че на тези срещи се събират разочаровани хора? За съжаление, да. Много присъстващите са успели в бизнеса, в работата си, в всяко едно друго нещо, но не са успели в личния живот. Трудно ли за решението да си платиш, за да те срещнат с хора? Не. Крайна сметка живеем в свят, в който за всяко нещо се плаща. Повечето момчета, които ходят, са имали любовни разочарования, хора, които нямат подходящ подход към момичетата. Пак ще се върна на начин на живот, но аз лично на такъв нормален купон, какъвто ти и аз мисля, че си спомням от преди 5-6 години и скоро време не съм бил. Част от приятелите ти се женят, имат вече деца, така че някои от възможностите отпадат. За мен лично това е абсолютно нормално, да потърсиш алтернатива. А получавала ли ти се връзка от такива срещи? Да, получавам ми се. Аз дълги години имах някакви връзки, които обаче завършваха доста неуспешно с неподходящи за мен партньори. Реших, че първо трябва да заобичам себе си, за да мога да бъда обичана. Изпуснати шансове във времето, които сега вече те осъзнават, че може би е крайно време да се опитат да хванат. Като приказката за последния лък, да. Ами, обещаваш ли повече да обръщаш гръб на своя съпруг? Обещавам. Вие какво търсите? Човек, който да бъде не зад мен, не да се скрие зад мен и моята професия, и аз да го дърпам, не и да ме скрие зад себе си, да е някой кариерист и в всяко едно наше начинание да бъде плътно до мен, както и аз до него. Професията за мен не е важна. По-скоро важно е човека да е успял в това, което прави. Искам да бъде силен и стабилен мъж, който може да се грижи за семейство. За съжаление, до сега съм попадала на доста слаби мъже, които е трябвало аз да бъда силната. Вече не искам да е така, искам нещо да се промени и да бъда истинска жена. Повечето проблеми на днешния човек идва или от липсата на, или от неправилната комуникация. Случва се, възможно е да отидеш на организиран оглед за партньор и наистина да намериш това, което търсиш. От десетката. Отидох с много голямо предубеждение, че там са събрани не особено общителни хора, отчаяни дори. Оказва се, че не е точно така. Лиляна и Благовест са доказателство. Запознават се филмово. Тя отива да прави репортаж за бързите срещи и участва, за да си напише материал. Той пък за първи път пробва да си намери гадже по този начин. И харесва само нея. След това се срещат за интервю, което продължава и днес. Стана така, че да остана само репортаж. Попаднах наистина на нещо, което търсех. Аз лично не можа да поверя, но просто 10 от 10. Той беше по-различен за това, че не му пукаше толкова. Някакси се нагаждаме по много естествен път. Не се налага да се правят кой знае какви компромиси. Аз не мисля, че химията се губи. Ние просто създаваме среда за запознанства. Първо химичното, после рационалното. Има химия. Определено. Когато срещнеш 10 човека за една вечер, ти казваш да само на човека, с когото е сработила химията. Много връзки, които са започнали много бурно, с много любов, с много емоция, в един момент се изпаряват точно благодарение на това, че хората са несъвместими по всички други важни критерии. Разума. Страстта е за хора, които са на 15 на 20 хора, които имат време да губят. Химията и привличането е един от важните критерии, но не единствен. Човек колкото повече така трупа годинки, толкова повече разум започва да взима превес. И за това човек се е по-трудно ли за връзки.
пресметната работа звучи всичко това. Среща на списъци. Това за мен би бил най-перфектният вариант, ако мъжът също е направил труда да си помисли над въпроса, а не да са ми нужни на мен 10 години, за да може да си покаже той всичките черти на характера. Аз не вярвам в любовта от пръв поглед. Да, и аз. Хората се влюбват в представата си за любовта от пръв поглед и някакси го транслират върху точно определен човек по някаква причина и след това е нещо, което рухва. За повечето от нашите герои бързите срещи се оказват добър начин да намерят просто нови приятели. Да се опитат да общуват по-добре, да се разнообразят. А Гергана вече има партньор, с когото не се е запознала контролирано. Как се отглежда любов? Може би се отдайност. Трябва да имате еднакъв ритъм на живот. С една дума я опиши. Любовилно. То много искрен. Лиляна и Благовест все още пишат своя житейски репортаж. Останалите продължават да търсят съвместим съавтор. Без рецепта. Последните герои в репортажа са заедно, но дали защото тя е отишла на работа, за да направи репортаж за бързите срещи, се е случило? Очевидно заради това се е случило. Смисъл, това е случайно. Да, тя, да, то е ясно. Тя не би отишла да се търси партньор по този начин, така че пак в случая случайността е изиграла роля. Наистина, хората, които ходят на тези срещи, това, което поне аз видях в моята възрастова група, между 30 и 40, мъжете специално трудно общуват. Много трудно могат да бъдат нормален, спокоен разговор, независимо, че наистина 6 самата минути мисъл, не са че кратко са някъде, че ще бъдат оценени, че са като на оглед, сигурно оказва влияние върху обичайния начин, по който биха според се държали. Според мен най-решаваща роля изиграва това, че в крайна сметка ти се чувстваш като правещ самопризнание, че не ти се е получило. Защото в повечето случаи наистина това са успешни хора, с добър материален статус, които са си решили до голяма степен, постигнали си амбициите професионално и отбитов характер. И в един момент се оказва, че една много голяма част от живота им куца. И сядайки там, чувайки звънеца, според мен голяма част от тях някакси дават воля на комплекса си. Има и много забавни хора, има и много приятни такива неангажиращи разговори, има и такива, които са презадоволени и вече се чудят какво да направят. Как се, защото всички се едно лище отбелязват накрая какво? Много е смешно. Тя, аз ти за мен хареса, това е неестествено. Пишеш... Лично моето мнение, нали, ако трябва да бъда субективна, за мен е неестествено да седиш с едно картонче и да си отбелязваш, нали, че родеш чувство за хумор, нисък, мяка примерно. Нали, защото за мен е, примерно това има значение, дали говори на диалект или не. И всеки седи си пише на едно лище си от мята и накрая да не, да не. Имаше един човек, който наистина ми даде CV-то си и аз така бързичко трябваше да го прехвърля точно като кандидатура за работа. Ще ме звуча. Класическа музика слушате, нали? Айде, аз съм професионалист, аз умея да вода разговори с всякакви хора и това на мен много ми помогна да гледам на всеки един от тях като професионално. Имаше един, който въобще не ме е погледна. Имаше един друг, който така си ти гледа и вика. А едно ми напомниш на една журналистка. Викам, често ми го казват, ма не съм. Нали, имаш най-различни смешни ситуации, но в общи линии минава схематично. Застават едни хора и почват да се представят. Аз съм нали колко си години, занимавам се с еди. Какво си имаш един... За да има среща извън 6 минути, извън тази зала, трябва, трябва и аз да... и той да сме си написали в картончето, да. После се сверява. Това се нарича така нареченото съвпадение, ако аз и човека Хикс и двамата сме се одобрили, след това ни дават контакт. Аз одобрих един-двама, за да мога след това да ги питам, мога ли да ги интервюирам. Имах съвпадения, оператор имаше повече. Оператора беше абсолютно 100% пожелан. Така че аз явно не съм направила толкова добро впечатление, но имаше един полицай, имаше един ръководител движение на метрото. От всякакъв характер. Имаше такива много, нали, успешни хора, които за работа да тръгнеш нещо да ги питаш, ще ти говорят не 6 минути, ами 60. Забиеш ли в леко лична тема и нещата почват да кодисират. Сега на нас ни казват край-край за нашите 3 минути, които си имаме тук. Звънчето. Звънчето ни го
звънкат сега. Ще видим след малко.